Матрешача. Айде, Господи. Ето, аз го предавам в Твоите ръце, Господи. Да бъде за Тебе служител. Да служи и да му дава сила. Мъдрост, Господи, да бъде като Соломон, Господи. Опази го, закрилай го, Господи, като крилица на ухото си, Господи. Милостта Ти просим за него. Матраша! Самото с Турумбоби. Ама, айде. Айде. Търсо. Айде. Качито в кафулята, че. Найде ме кен как ме кафулята. Как ти ни казах, че Лили? Дада! Благославяй го, Господи! Айде се ви, да, това няма. Знаеш? Това ли като рушка? Севи! Добре, ето ме към за малко, да се мога запиха. Ака, ти къде знае? Това ли по-рушка по-края? Нормално се ти. Tukala mo po. Ке? Kaya na, narasawa ka na. Mola na ikaw. Pero ¿qué hago así? Да. Dale, que barturate di Papionka е papionka. Quando cheguei, quando vou te comer, todo acabaste. Как го пасторите ovdje moljupe na... Pastor, mega fulaftiki da podnajte, kako ću mi ga... Ai, gato. Samo ću znači. Дете одел те изпълни за одел Мечавецки неща.
сме смели дела са покубе дела. Амин, амин. Ми сме смели дела. Са покубе дела. Айде. Чака шалете бабуджа. Здравейте се. Не, бебе. Пречутве ги. Не. Само Хане Лударски, Хане Лударска, кралмен луди и щастливи. Така, нека да те благословяме, кай ги бе. Амин. Основа Библия писал в Герасовски, когато Бог ни благославя с деца, наистина ние трябва да ги представим пред Бога като благодарност. И в този ден наистина ние ще представим това дете пред Бога и ще го благословим в Господно име, защото ние знаем, че колкото и да се грижим и каквото да направим, докато Бог не се грижи за него, ние нищо не можем да направим. Затова ще се молим Господ и Господната ръка да бъде винаги върху него, да го пази, да го закриля и наистина да го благославя в неговото изобилие. Амин. Can I be cuss? Благословени святи Татко, ето сега Боже издигаме това благословено дете пред Тебе, святи Боже, който е дар на това семейство и го благославяме в Твоето име, святи Боже. Както днес, Господи, ние го държиме в наше обятие, Боже, така те моля Ти да го държиш, да го пазиш, да го закрилиш и никакво зло да няма власт над него, Господи. Но нека Твоята милост да бъде винаги върху него, святи Боже, и Твоята ръка никога да не се отдалечава от него. Да го пазиш от всякакво зло, което има в този свят, като болести, като незгодии, грипови епидемии, всичко тези злини, които са в този свят, нека той да бъде защитен и опазен чрез Твоята милост и Твоята благодат, Боже. Очаквам, Татко Небесни, Твоята ръка никога да не се отдалечава, но винаги, Господи Боже, тя да бъде протегната за благословение, за победа и радост в живота му, святи Боже. Нека наистина да расте под Твоята закрила и под Твоята мощна ръка, Татко Небесни. Нека наистина, Боже, всичко това, което ще бъде необходимо в живота на това дете, нека да бъде снабдено чрез Твоята милост и чрез Твоята божествена любов. Аз те моля никога нищо да не му липсва, Боже, но всичко каквото и да поиска, Татко, наистина Ти да го сбъднеш в живота му. Нека всяка негова мечта още от малките години, Боже, да бъде реализирана от Тебе, защото Ти си Бог, който си реален и Ти можеш да направиш чудо. Благославям го, Боже, и нека да бъде за благословение на своите родители. Благослови го с мъдрост, благослови го с водителство и нека наистина, Татко Небесни, Твоята любов да цари в сърцето му, Боже. Амин. Амин. Така. Мога да разбирам те, Дарал. Отдал те благословите. Това са аз. Бях победа от дела, благодарим Господи. Радусаме. Неделя ка църква. Така, соса самароне кердаме. Ево вас. Чендерле се му добре благословите. Гадал по вас. Жило не ми се ги обърчава дела. Дела са как и ръбър безбезмени дела. Благославай го, Господи Боже. Леле му така дела. Дела. Сабора рука чими, баба. Стига чими, Леле, баба. О, бабичко. Да, неки ева се слушат. Se pode, né, esse. Дай дискавено капутат. Към Харис хвано, ака нас е в момент. И после ма край. Ще бе хане. Ще и кала, ще и кала, да бе. Хайде Боже Господи, благослови закочаве дела, то кратко перле, и не смери гаво дела, и не смери гаво дочава. Викам дека оплико силе шишуре би било. Коте ти да си шишуре? Зурало, да те благослови стократно. Дила, пърната да бе хора хая.
Abi huracaya. Abi. Abi huracaya ke perkriket baba gibi. Abi çağırıyor. Ini satu gadis kodak sini dulu. Abi, ini cangkaradır baba. Abi babi aku prinsu be. Lele. Cantar? Evet ki bu kağıt. Ay, gago gago. Gosto, querendo que ele fica chisto, podar. Çubide saklı bas. Gagal çubide tu bey çubide var. Lili, naš. Ya sirende bas. Ajde, živo i zdravo, bebeto! Da sam živi i zdravi, majka mu i bašta mu i всички. Abi gospodin, abi ta. Така е. Daj. Сте збрали от дължа там да солюме. Živi i zdravi. Аз съм то зрало по бебе, да уме модел, се мисли на вади. Abi. Да, айде и тук не може да слизате долу. Ге направи това, ма. Fulin gide be. Şurada takılsın. Ама не кике. Чант. Дама чанте. Най-добре, живо и здраво. Тако си пожелая, това ще се сбъне това от мене и от мъжа ми. Ние няма да му дейпаме. Добре му. Айде, чао. Меко ти много те апера, бе пелесте на че. Birader. Al bu şeyi kaldırıyor. Абе, брако ми съм. Ne koyalım burada? Тя са с здраво почхаво. Мек отходем по е кюфтавате тодоп. Отходем е кюфтавате тодопе. Нина. Malin toga. Mema thodem. Kebab ongutu. Мемо отходем ле. Emi namalin zade. Кеше бут. Кај бут народо кавел. Piron. Еще. И раз. Ето.